Хора, бърчетка ми ще избира футболист. Кой ти е по-симпатичен? Този или този? Първи или втория? Едно или две? Две. Защото от Барселона. No, едно или две? Барселона. Едно или две? Та от кой отбор? Милан. Барселона. А говориш за Дамян по-любим футболист. Не, просто не знам другите Барселона. Не, това е футболист. Кой ти е по-симпатичен? Добре. Роналдо, този ли ти е симпатичен? Кой, този или този? Роналдо, окей. Кой ти е по-симпатичен? Добре. Така, сега гледай кой ти е по-симпатичен. Аз знам Меси. Добре, айде втория футболен топтия. Сега хора, Дорито. Не, сега какво трябва да Какво трябва да се прави? Трябва да избереш да играе ли или да е резерва. Резерва. Много е грозен. Резерва е! Добре, този. Резерва! Мадон има 3 резерви. Този. Резерва. Окей, трябва да съм внимателна. Педри. Ей. Тук. О, добре. Този. Тя да видя този къде играе. Той е тук. Добре. Този къде да играе. Тук? Този. Аз слагам на рамна му двор. Добре. О, добре, Белингам го сложи. Добре. Давай. О! На вратаря! Той е. Не! Аз какво? Ще го готвя. О, Ханзи Флик е треньор. Трябва да направя за... Печели го стейчевете. Какво? Бием Олимпик! Бием Ще бием Наполи. Бием. О, брат, ние сме на финал с този отбор. Додо, рейтвай ги от 1 до 10. 1. Окей. Карим Бензема. 10. 1 и 10. Добре, Садио Мане. 9. Хари Кейн. 8. Добре. Не, добре. Неймар. 4-то място на Неймар, окей. Ерлинг Халанд. О, той е пред Неймар. Добре, да, аз ще го сложа на трето. Дай. Ще не става, бе. Чакайте. Не става, хора. Махни филтъра. Махам филтър друг е. След тук там е. Кой е тук ли? Така, добре. Опа. За мен... Искам Меси да спечели. Кой ще спечели? Меси. Добре. Супер! Добре. Кой трябва да вземе златната топка? Добре, тук. Както виждам, избираш на рандъм. Буди от начало, че не разбрах какво трябва да се прави. Трябва да въртиш просто. Върти на ляво и дясно главата. От начало. Не, давай. Кой ще спечели? Той какъв е? Педи. Втори шанс. Кой че е по-симпатичен? Грознио. Дембеле. Този. Добре, Дембеле. Дезиерде, Лимбапе. Много са грозни в тези футболисти. И двата са от Барселона. Този е на 18. Добре. Този е още по-грозен. Той ще е по-красив. Дезиердо е печели. Само Дорито може да го напред така. Хора, сега кой е по-симпатичен за златната топка. 6-то място. Петра 10-то! Много са Фанта 9-то. прилича да... Додо този носител на златната топка. Мбапе на първо, окей. Ашраф на 7-то. Брачета са толкова грозни. Ужас, бе! Трябваше той да го сложи на второ. Така изглежда за Дорито. На Уенсдей. Едно за Уенсдей, Додо, давай. Трябва да стигнеш Това съм го правила в моя канал. Опа. Аз съм наред. Това е много лесно, обаче сега се обърках. Това ли мен? Да, точно това го направих в канала. Добре, Додо. Старт. О, Додо си прави кариера. Кой от трите ти е по-симпатичен? Защото има звездичка. Какво? Групи стейдж. Какво трябва да направя? Нищо прави. Чакай. Готово. Не искам това. Добре, какво трябва да се прави? О, Лепзиг ни бият с 3-0. Ето. Сега, Додо си избра много слаб отбор. Бе. 0-1, окей. Чоме напред, окей. Колко ще завърши? О, ривал плейт ни. О, Додо. Искам. Се губи Аз зона. искам и този. Добре, Додо пак. Ето.
Трябва да си избери си отбор тук. Бу! Окей, избра си добър отбор. Колко ще бият? 3 на 0, окей. 4. Следващия съперник. Не ми кажа, че завършат. Какво? Какъв е този отбор, бе? Борусия паднаха от някакъв измислен отбор. Не гледам. Какво става с Борусия, бе? Последен... Аз сега тук ще го направя. Майте... Ще я се избирам. Капжи ни бият! Хора, мисля, не знам. О, 1 на 1. Не знам какво става. Идвам да печели. О, бием! Това отбор не го знам. Само да ни бие. 4 на 1, окей. Посираме се напред този отбор, който ни би с кариерата за Борусия. Отиваме напред, окей. Срещу Интер. Не, няма да гледам хора. Искам да видя. Бием! Окей, срещу Порто. Полуфинал. 3, 2-1. Не, да! Бием. На финала! Какъв е този отбор, бе? О, добре. То това е някакъв измислен отбор. О, шампиони сме. Шампиони са. Добре, сега трябва да си избереш. Избери един футболист, който е най-симпатичен. Плешив. Не искам плешивия. Кой този не е плешив, този е с дълга коса. Рубен Диас, окей. Тук кой ще избереш? То много. Казимиро. На врата. Тибо Куртуа. Меси. Той го знае. Добре. Роналдо е това. Роналдо. Ето, добре. Прави. Чакай. Няма ли има нещо? Това е. Добре, айде. Към следващото. Хора долу играва атарка, затова... Аз съм добре на вратар. Трябва да избираш кой ти е най-симпатичен. Започвам с десятката. Ховард. Миленкович Савич. Ще има толкова грозив. О, брат, когато правим и тези карти, видях на Дамян карта. Аре, бе. Али нещо по-красиво. Ами той има сам толкова грозни хора. Той ще си по-грозно от тях. По-странното е, че Онана е на трето. Браво, браво. Сега хора... Барселона. Искам Барселона. Видим кой ще завърши. Кой ще спечели. Барселона. Не, айде! Той спечели и загуби. О, явно е спечелил. Айде си. Хора пак ще избера тук. Абе, бе, не на мен. Абе, махни се от това, добре. Абе. Петъцка Меси. Няма ли поне Роналдо? Ами, най-грозно отиде. Дой, кажи пак, което каза преди малко. Какво каза? Най-грозно отиде на първо. Сега тук. Тъпо. Какво трябва да се прави? Ами не, Меси ли сме, бе? Какво се прави? Трябва така да ги защитиш. Например, по някакъв абсурден начин, като той. Сега виж как се. Орито. Тук. Не стана. Айде, аз. Така. Това не е възможно. Така. С 4 опита. Така. Това се не е Така. възможно. Хора, пишете в коментарите, ако знаете как. Защото това е мега трудно. Брат, ти тъпли се. Няма да стане. Тих се. Ей, така. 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 Не. Не. Ами явно ние сме май тъпи, ние май сме тъпи просто. Може някои хора по елементарен начин. Съдбата сме.
Абе, хора, ние сме много тъпи. Айде, чао! Ние май сме много